Book 2 33 На гарата. Кога тръгва следващият влак за Берлин? Кога тръгва следващият влак за Париж? Кога тръгва следващият влак за Лондон? Колко часа тръгва влакът за Варшава? Колко часа тръгва влакът за Стокхолм? Колко часа тръгва влака за Будапеща? Бих искал един билет за Мадрид. Бих искала един билет за Прага. Бих искал един билет за Берн. Кога пристига влакът в Виена? Кога пристига влакът в Москва? Кога пристига влакът в Амстердам? Трябва ли да се прекачвам? От кой коловоз тръгва влакът? Има ли спален вагон в влака? Бих искал билет само за отиване до Брюксел. Бих искал билет само за връщане до Копенхаген. Колко струва мястото в спалния вагон?